Здравейте! Тук, този канал ще качам детски филмове. Каквито пожелаете, каквито детски искате. Филмове, детски, анимация, всякакви. Защото този канал ще съдържа не само детски и филмове. За вашето удобствие. Този канал аз го направих, аз го създадах и вие ще го гледате с каквото, когато реша ще качвам. Ако не качвам на то, ще качвам на друг. Ако не, на по-друг. 3 канала имам. 4 са вече. 4 канала. Няма да ги всичките. Всеки си има микс. Един е за хубави канали, другия също, третия да не качвам, четвъртия за филмове и детски. Тоест, каквито филмове и детски искате, ще го кача и ще го гледайте. И някой път ще има някои музики за вашето удобствие, ако искате. И някой път няма да качам филмове и детски музика, някой път се качам себе си. Тоест, като сега. Сега, да сте готови ясно. Броя секунди. И да качете този канал и да следвате, защото към малко на път, днеска преди малко че сте кликнете, направо майката. И така, ще гледате този канал и по-другите ми канали, защото аз няма да остана без канал. Напротив, с канал ще бъда, т.е. 3. Т.е. 3 пъти повече ще качвам. Аз в Карабат качвах. Беше там удобно. Там имам какво да ви показвам. Тук имам малко друго неща, каквото ще ви покажа. Тоест филмовете, които се съдържат наистина. Много път ще бъдат страшни. Много път удобствени. Много път други езици. Ще намеря филмове за вас, ще ги кача и ще ги гледате директно. Няма значение къде съм ги стеглял и не съм ги стеглял, защото това е канал, т.е. филмове и детски, за вашето удобствие. Децата, ако искат да гледат детски, ще пуснат детски. Ако възрастните искат филмове, ще пуснат филмове, т.е. ще пуснат смешни филмове и детски. Т.е. ще пусна старите анимации от 90-те до днес. То ще бъдат класични детски филми, т.е. ще бъдат класични. Затова исках, аз ако мога да качна класични, той ще качвам класика, т.е. класик канал. Т.е. ще променя и ще напиша класичен канал. Т.е. класичен филм детски канал. Т.е. ще има класики, т.е. от 90-те до днес. Това ще е канала, няма да е росен филм и детски. Ще го променя за вашето удобствие. Пак ще му го намерите, пак ще го потърсите, пак ще го видите, пак ще го дадете кабанката за вашето удобствие. Добре, разбрахме, ще бъде росен, класика, филм и детски. Т.е. от 90-те до днес. Той ще бъдат стари и нови. За вашето удобствие. За вашето пред екрана канала ми тук. Хоп, гледате на широк екран. Доста е широк екран, че направо ще го гледате като искате. Не знам колко качество ще бъде. 4К. Няма значение. Нормално, средно, ниско. Не знам какви. Зависи от филма, зависи от телефона, зависи от всичко. Не мога да реша. Аз съм по-добър от класичен, камо от такъв човек. Довиждане, весели празници. И ще направя името на канала да ви е удобно. Ако гледате сега, утре сутринта ще го видя и ще ви покажа филм. Просто той е клип за да ви каже какъв е канала. Тоест преди клипа да ще го направя. Така че няма. Ще бъде много страшен. Страшен, смешен филм. Детско. Детското няма да е страшно, ще е детско просто. Беше празници. И скоро, ако направя много абонатора, всъщност скоро ако направя 100, то ще е честития рожден ден. Ако направя 100 абонатора, т.е. ще ми честите канала. И т.е. ще качвам малко. Няма да качвам всеки ден, ако направите 100 лайка. Този канал, росен филм детски,
Росен А20, променен, същия, Росен всякакви клипове, трите канала ще имат, ако направите този абонатор, този път ще видите нещо магия. Айде, хоп! Айде да скоро. Хоп! Довиждане. Чао. Весели празници. Ще ви кажа нещо по-друго. Ако гледате това видео, ако видя, че сте гледали, ще качам още какво. И лайка също. Ако стигнал догоре, пак ще качам. Довиждане.